През четвъртото тримесечие на 2024 година Main Street Capital отчете рекорден ръст на възвръщаемостта на собствения капитал, ROE, от над 25%. Общите приходи достигнаха $450 милиона, което е 12% ръст на годишна база. Дивидендната доходност остава стабилна на 6,5%. Към 17 февруари 2025 година акциите на Main се търгуват на 61,47 USD, което е ръст от 0,98% за деня. В последната година цената варира между 44,57 и $62,19. Средната оценка от анализаторите остава дръж с целева цена $48,8. Очаква се цената да остане в диапазона $58-64 в краткосрочен план, а дългосрочно до края на 2025 година Main може да надмине $65, ако макроикономическите условия останат благоприятни. Main Street Capital демонстрира стабилен растеж и атрактивна дивидендна доходност. Въпреки че анализаторите препоръчват предпазливост, акцията остава добър избор за доходоориентирани инвеститори. Следете за още пазарни анализи.